И здравейте, приятели! Днес ще ви покажа идеи за вечер. Идеи и лесни рецепти за бърза вечер. Готвач.pk. Така. Пълнени чушки с яйца и сирене. Пилев и късе. Зелен боб яхния, пилешка каварма по-селски, вкусни пълнени тиквички на фурна, чушки с доматен сос, вкусен кашкавал на форма, шакшурка, яйца по-арабски, бърза картофена яхния, тиквички с галета на фурна, най-вкусното сирене по-шопски, вкусна запеканка, тиквички и картофи, ориз с задушени зеленчуци. Днес ще ви покажа ориз с задушени зеленчуци. Така. Времето за приготвяне е 10 минути. Време за готвяне термична обработка 20 минути, общо 30 минути и 5 порции. Така, необходими са ви продукти. Зеленчуци 400 грама замразени. Ориз 1 около 200 грама. Зехтин 60 мл. Зеленчуков бульон 1 купче. Вода 3 топла около 700 мл. Сол на вкус. Черен пипер на вкус. Стъпка 1. В дълбок тиган или тенджера се загрява зехтинът на умерен огън. Към него се добавят замразените зеленчуци. Те се задушават за няколко минути, като се разбъркват периодично, докато започнат леко да се омекват. Стъпка 2. След това към зеленчуците се добавя оризът. Преди това е добре той да се измие под течаща вода, за да се отстрани излишното нишесте. Оризът се добавя към зеленчуците и се запържва около 2-3 минути, като се разбърква непрекъснато, докато стане леко прозрачен. Стъпка 3. Колко са стъпките? Стъпките са 9. Стъпка 3. В отделен съд зеленчуковият бульон се затваря в топлата вода. Разтваря, не затваря, Стъпка 3. Стъпка 3. В отделен съд зеленчуковият бульон се разтваря в топлата вода. Получената течност се излива към ориза и зеленчуците. Ястието се вкусява с сол и черен пипер на вкус. Стъпка 4. Котлонът се намалява до умерена температура и оризът се оставя да къкри. Съдът може леко да се похлупи, за да се задуши по-добре. Стъпка 5. Ястият се готви, докато оризът поеме цялата течност и стане мек. Стъпка 6. Когато течността се абсорбира напълно, съдът се сваля от котлона и се оставя за няколко минути похлупен, за да се задуши допълнително и да стане по-пухкав. Стъпка 7. Оризът с задушени зеленчуци се сервира топъл като основно ястие или като гарнитура към месо и риба. Стъпка 8. Оризът с зеленчуци може да се поднесе като леко основно ястие или като гарнитура към печено месо, пилешко, към печено месо, пилешко или риба. И стъпка 9. Ястието може да се съхранява в хладилник до 2 дни. Добре затворен съд. При подгряване може да се добавят 1-2 супени лъжици вода, за да стане отново пухкав.